Скъпи приятели, съмишленици! С това събитие ще дадем символичното начало на нашата кампания за парламентарните и европейските избори. Благодарим на господин Борисов, че отново е с нас. Отново сме в предизборна ситуация, но все повече се убеждаваме, че изминалите времена беха необходими и полезни. Затова, защото ПП и ДБ, а даже и техните избиратели разбраха, че без ГЕРБ, без лидерството, опита и експертизата на ГЕРБ просто не става. Господин Борисов, за нашата област тези 3 години означаваха нито една стотинка за манастирите и храмовете. Нулеви инвестиции в инфраструктура от страна на държавата, започнати изоставени ремонти на пътища, съоръжения в критично състояние. Кметовете бяха оставени да се борят сами. Всички общини усетиха истинската промяна едва преди няколко месеца, когато получих одобрение на своите инвестиционни проекти. Това се случи благодарение отново на господин Борисов и парламентарната група на ГЕРБ-СДС. За няколко месеца всички успяха да подпишат споразуменията за финансиране, но за съжаление тяхното изпълнение е поставено под риск, ако нямаме управление на ГЕРБ. Всички сме единодушни, че трябва да това. Само си припомнете как ремонтирания път Перник-София през Владая, един от най-натоварените в държавата, 6 месеца не беше пускан в експлоатация. Примерите са много за всички области. Господин Борисов, ние ще положим усилия и след 9 юни. Гласът на ГЕРБ да се чува ясно и категорично. Оставаме уверени и спокойни, че след 9 юни ще поведете партията в правилната посока за наш 4-ти мандат. Успех на всички с номер 22 в двете бюлетини. Давам думата на водача на нашата листа, господин Георги Георгиев. Уважаеми господин Борисов, госпожо Сачева, господин Желязков, скъпи приятели, скъпи шампиони, скъпи победители във всички избори, които ГЕРБ някога до момента е провеждал в област Перник. Тук държа да кажа, че без това да звучи, разбира се, самохвално, но благодарение на всички вас, ГЕРБ е първа политическа сила в областта, но и с най-добър резултат в цялата държава. Благодарение на всички 6 общини от област Перник. На вашия дух, на вашия ентусиазъм и на това, че никога не приехме промяната като някаква чиста монета. Промяната, която 3 години не само, че ни лъже и заблуждава, но и ни накара да влезем в парадокса, че всъщност да промениш не е задължително винаги да е към добро. Но това, което мен ме изненадва и очудва, и тук се надявам, че с следващите си думи няма да неприятно изненадам нашия председател господин Борисов, който винаги ни е казвал, че трябва да бъдем толерантни, да се отнасяме с разбиране дори към тези, които не го правят към нас, но няма как да пренебрегна и подмина факта, че лидера, или по-скоро един от лидерите на промяната, така наречена, Кирил Петков, е водач именно в нашата област. Не се смейте, това са фактите. Така стоят нещата. Сега, тук има 3 хипотези. Първата е, той всъщност да не знае, че най-добрите резултати на ГЕРБ в цялата държава са в Перник. Предполагам, че и много други неща, свързани с Перник, не знае, но се надявам, че благодарение на вас ще ги разбере. Втората хипотеза е изключително недоволни от своето доскорошно чадърче Рашков да са решили да го сложат втори, заслужено, да не е водач и лице на партията. И третата, която, поправете ме ако греша, но ми се струва най-вероятна, да се опитват да ни направят едно ала-бала. Едно ала-бала, което Кирил Петков, бидейки водач на още едно място, всъщност отново през задния вход да ни натресе Бойко Рашков.
Но не знам дали ние ще им го позволим, скъпи приятели. Не съм сигурен дали искаме Бойко Рашков отново да бъде лице, на която и да е партия от област Перник. От областта, несломена векове назад, от областта, която никога не се е предава, включително и пред лицето на несправедливостта. А тази промяна, която ни се случи в последните 3 години, е точно такава. Несправедливо е, защото с нищо България не заслужи да има подобни хора, които да ни върнаха толкова много назад. Назад от всичко, което бяхме постигнали, всичко, което беше факт в тази държава, благодарение на усилията на правителството на господин Борисов и министър-председателя, който толкова уверено водеше държавата ни в правилната посока, не само тук, вътрешно-политически, но и на международната сцена. Аз съм сигурен обаче, че всички вие, всички ние, всички в цяла България, вече разбирайки какво означава всъщност тази измислена промяна, която направи възможното, за да заблуди и за да въведе хората в една лъжа, която обаче ще струва скъпо. Аз съм сигурен обаче, че тези избори ще бъдат много категорични със своя резултат. Резултат, който ще покаже, че единствената възможна да поведе държавата в правилната посока партия е ГЕРБ. Ще си позволя на финала да перефразирам един велик десен политик, Маргарет Тачър. Има 2 пътя. Единият път е ГЕРБ, а другия път просто е грешен. За да се случи всичко това обаче, приятели, в Перник няма как да победим, ако не е страхотният отбор на ГЕРБ-СДС, този отбор, който ще доведе 7-та ни поредна победа, победа, която ще даде възможността на ГЕРБ-СДС, на нашия лидер, да излъчи управление на държавата стабилно, сигурно, перспективно, европейско, международно, такова, което да ни върне отново на този път на развитие, който имахме до 2021 година. На второ място в нашата листа господин Драгомир Пейчев, на 38 години, от Перник, магистър, специалност право в УНСС, втора магистратура право на Европейския съюз в Софийския университет. 11 години практика като помощник нотариус, общински съветник от ГЕРБ. Йорданка Александрова, трета, родена и израснала в Перник, лекар по дентална медицина, магистратура по здравен мениджмънт, участва в учредяването на Българския зъболекарски съюз, управител на специализираната болница за продължително лечение и рехабилитация, бивш, а от 2017 година до момента директор на РЗОК Перник. Четвърти, Емил Ненков, на 33 години, висше образование в УНСС, специалност финансов контрол и финансов мениджмънт, в момента управител на специализираната болница за рехабилитация в Перник. Пети, отново млад човек, член на младежката организация, на 31 години, от Перник, Робертино Стоилов, организационен секретар на МГР Перник, магистър със специалност балканистика, от 6 години работи като учител по български език и литература. Шести, Михаил Динев, на 21 години, най-младият ни колега, студент трети курс по право в юридическия факултет на УНСС. Седми, колегата ни от СДС Стефан Маринов, член на СДС от създаването на партията, 7 мандата общински съветник и дългогодишен председател на Общински съвет Земен. И на 8 място Христина Георгиева, висше образование социална педагогика, след дипломна квалификация по педагогическа психология, целият и трудов стаж преминава в системата на образованието като педагогически съветник, член на Националния изпълнителен съвет на Жени ГЕРБ. С тези хора, скъпи приятели, ние се явяваме на избори. Това е отбора, който ще се бори за вашето доверие и съм сигурен, че в този месец, който ни предстои, но не само, в следващите 4 години, хора като екипа, който ще изберем от Перник, ще имат честта да защитават вашите интереси в българските институции. На добър час, благодаря ви, за мен е чест отново да сме заедно и ви обещавам, че този път за следващите 4 години ще бъде за последно. Благодаря ви. А сега имам удоволствието да дам думата на госпожа Деница Сачева, председател на Комисията по труда и социалната политика, бивш министър на труда и социалната политика, скъп колега. Скъпи перничани, благодаря ви много за подкрепата, за гласовете, за топлото посрещане. Толкова много хора срещнах от вас, докато чакахме тук в залата, и толкова сърдечни поздрави и усмивки получих от вас, че наистина се чувствам приятно заредена
И ви благодаря още веднъж, защото всяка подкрепа е изключително ценна и важна за нас. Съжалявам, че отново сме на прага на избори, но искам да ви уверя, че като член на екипа, който водеше преговорите, ние положихме максимални усилия да не се стига до там. Знаете добре всички компромиси, които направихме, всички отстъпки, които предприехме. Положихме наистина големи усилия да не стигаме до избори и да продължим напред, но нещата бяха невъзможни. Те бяха невъзможни, защото от отсрещната страна нямаше нито една мисъл за хората, нямаше нито една мисъл за основните политики, които всички вас ви вълнуват в тази зала, каквито са инфраструктурата, регионалното развитие, образованието, социалната политика, здравеопазването. Ние не отделихме нито 5 минути върху тези теми. Ние непрекъснато говорихме за службите, говорихме за регулаторите, говорихме за това кой какъв пост трябва да заеме, говорихме за това, че цялата власт трябва да отиде при втория, а не при първия победител на изборите. И нито веднъж вие, хората, които ни подкрепяте, хората, които гласувате за нас, нито веднъж вие не получихте уважение от хората от Продължаваме промяната. Нито веднъж. Бяхме длъжни да прекъснем тази спирала, защото трябваше да защитим и вашата чест и трябваше да направим така, че да спрем тази разруха за България, да спрем непрекъснатото произвеждане на скандали и непрекъснатото говорене само за постове. Като казвам скандали, днес е поредният измислен политически скандал. И отново, разбира се, на тема пенсии. Защото добре знаете, че това е една от любимите в кавички теми на Асен Василев. Какво се случва? Всяка година по едно и също време на администрацията на НОИ на базата на закона предлага точния процент, с който трябва да бъдат осъвременени пенсиите, и надзора на НОИ взима политическото решение за това какъв да бъде този размер, който обикновенно е същия размер като този гласуван от нас в Народното събрание. Например, през 2021 година администрацията на НОИ предлага на базата на закона и на базата на точните числа и отчетни данни процента на осъвременяване да бъде 4,8, надзора приема това да бъде 5%, по-висок процент. И това се случва по времето, когато Асен Василев е бил министър. Тоест нищо извънредно, нищо чрезвичайно не се случва. Но Асен Василев решава, че трябва да направи измислен политически скандал, да говорят за това как някой щял да открадне 100 милиона от пенсионерите. Как се крадат 100 милиона от пенсионерите според вас? Какво се прави? Ходи се пенсионер по пенсионер и се вземат пари. Кога бюджета на Националния осигурителен институт е отивал в държавния бюджет, та оттам да отива към фирми? Кога се е случвало това? През последните 30 години никога такова нещо не се е случвало, така че това са празни приказки, отново фойерверки, които всъщност са си обикновени димки от страна на Асен Василев. Задал Асен Василев днес въпрос как Деница Сачева знае какво ще направи надзора на НОИ. Ами Деница Сачева е все още действащ председател на Комисията по труда и социалната политика. Просто се обади на социалния министър и той ме информира за това какво ще стане във вторник. Всеки народен представител можеше да направи същото и Асен Василев много добре знаеше какво ще се случи. Но той умишлено отново предпочете да излъже, защото смята, че една лъжа може да хване декиш отново, но това няма как да се случи. За един ден, защото няма как да стане това. И аз искам да ви припомня, че именно Асен Василев беше човека, който беше против това бедните пенсионери да получат добавки за Великден. Вие знаете, че ние водихме битка с него в Народното събрание, за това трябва или не празника да бъде празник за всички. И този същия човек, който само преди няколко седмици беше против това пенсионерите да получават пари, днес изведнъж се оказва, че е най-загрижен за тях. Нека да направим така, че Асен Василев никога повече да не може да лъже не само българските пенсионери, но и нито един български гражданин. Аз искам да отворя една тема, която може би е малко болезнена за този регион, но точно за това е политиката, защото политиката трябва да решава реалните проблеми на хората. Но средната работна заплата в Перник е по-ниска от средната работна заплата за страната.
И ние трябва да работим и да говорим по тези теми и по тези въпроси. Как да намаляваме регионалните различия. Знам, че повечето от вас пътуват за работа всеки ден до София. И това е една от темите, по които също трябва да работим. Трябва да търсим решения как работодателите да получават бонуси или допълнителни пари за транспортни разходи, за да могат да покриват всички тези различия във вътрешната миграция. Това са сериозните теми, това са темите, по които трябва да водим дебати, по които трябва да спорим как да се случват. А знаете ли какво ми каза Асен Василев по време на преговорите? Той чистосърдечно ми призна, че е искал да се увеличи минималната работна заплата, за да започнат работодателите да освобождават работници, за да стане работната ръка непосилна за работодателите и те така да започнат да инвестират повече в машини, в автоматизация. И знаете ли защо искаха да махнат таксите на студентите? Защото таксите на студентите са елемент от общия микс, с който се изчислява инфлацията. И така изкуствено искаха да намалят инфлацията. В нито един момент тези хора не мислеха за хората. В нито един момент. А докато аз бях социален министър, господин Борисов ми се обаждаше редовно от всички свои срещи, от местата, по които ходеше. Непрекъснато имаше някой, който е поискал нещо, поискал е помощ, потърсил е съдействие. Непрекъснато се грижихме дори за всеки един обикновен човек и за неговите проблеми. И не ни оставяше, докато не решим проблема. И помнеше какво ни е възлагал и изискваше от нас то да бъде изпълнено. Нищо от това не се случва. Затова, уважаеми перничани, скъпи съмишленици, на 9 юни с номер 22 дайте шанс на ГЕРБ-СДС и нека Кирил Петков и Бойко Рашков да не влязат в парламента от Перник, защото това би било най-добрият отговор за всички тях. Скъпи приятели, както знаете, тези избори обаче са две в едно. И освен парламентарни, ние ще се явим и на избори за членове на Европейския парламент. А знаете, няма друга партия, която да е направила повече за това България да бъде достоен член на Европейския съюз от ГЕРБ и нейния лидер Борисов, от нашите досегашни членове на Европейския парламент. Сега имам честта да дам думата на водача на нашата листа евродепутати, досегашния председател на Народното събрание, господин Росен Желязков. Уважаеми господин Борисов, уважаеми кметове, уважаеми приятели от Брезник, Земен, Трън, Радомир, Перник, Ковачевци. Благодаря ви за посрещането. Днеска е ден, в който кампанията навлиза в своята по-гореща фаза. И като всяка политическа кампания, независимо, че на всички ни е втръснал от непрестанното убеждаване на хората защо трябва да гласуват за по-добрия, а кой е по-добрия няма никакво съмнение, ние идваме при вас с позитивни послания, с послания, които са записани в нашата програма за управлението на страната и излизането от упадък. Одеве Георг спомена една перифразирана метафора, аз ще ви кажа една друга. Тя казва така, че зад всеки завой дебнат нови посоки. В момента, ако ние не вземем завоя, колата, на която всички се возим, ще се сурне надолу по дерето и не знаем на къде ще отиде. Затова на 9 юни не само трябва да вземем завоя, трябва да го вземем категорично, да го вземем с такова мнозинство, което даде възможност отново, след поредната институционална, икономическа, социална и духовна криза, България да тръгне по пътя на своето развитие, такова каквото познавахме до 2021 година. Когато започна кампанията, нашите опоненти лансираха следния свой девиз или следната своя мисъл. Те казаха така: те заставали на страната на българите срещу скритата власт. И в мен се пораждат два въпроса. Първият въпрос е, когато те бяха откритата власт, на чия страна бяха?
И вторият въпрос е дали пък самите българи искат те да застанат на тяхна страна. Защото те сами нарекоха това управление, което формира едно на моменти много смислено мнозинство в Народното събрание, те самите го нарекоха сглобка. И аз съм си задал въпроса, защо хора, които участват в един формат, наречен власт, управление, изпълнителна власт, се наричат с едно така доста негативно име. Нямам друго обяснение, освен това, че се търсеше оправдание за това, че те главоломно ще тръгнат надолу в загубата на доверие от хората. Но те го загубиха не защото участваха в управлението. Това ще обясняват. И това обясняват. Че те са паднали, защото са управлявали, защото са били отговорни, защото са поемали тежки ангажименти. Не, паднаха, защото сложиха страната в политическа безпътица, създадоха условия за институционална анархия, за условно от тях наречени реформи, а това е рушене на институциите, в желанието да овладяват институции. Ако погледнем статистически, в колко правителства са участвали те? В 3. Едно служебно, да редовно. В колко правителства ГЕРБ е управлявал? В 3. Може ли да намерите разлика и във времето, и в пространството, и в резултатите? Риторичен въпрос. Какви са похватите тогава, когато кампанията не върви? Не върви за тях. Похватите са езика на черния пиар. Не просто онзи политически маркетинг, който да се умее да привлече симпатизанти с послания, с реалистични обещания, а не с популизъм, а онзи черен или негативен пиар, който желае да постигне резултат чрез очернянето на противника. Това е тяхната кампания. Ще чуете всичко, което сте чували много пъти. Лошото е, че те ще разгърнат такъв черен пиар, който ще използва похвати от, как да кажем, метафори с Ла Фонтен, може би такива с Джани Родари. Ще ги видим. Дано не се изкушат, защото много ще ни помогнат, ако се изкушат да го направят. И в тази си своя линия, тяхната безпътица за това, че дори не могат да се определят към кое европейско политическо семейство да принадлежат. Те не знаят дали ще бъдат леви, дали ще бъдат десни, дали ще бъдат центристи. Те не знаят още в кое политическо семейство ще бъдат в Европейския парламент. Увличат и своите партньори от Демократична България. Хванали са ги и ги разтеглят като тирантите на Христо Иванов. И тази черна пиарска пропаганда, която са започнали, която навярно ще бъде базата за тяхната кампания, няма да бъде просто естетическа безвкусица, която ако просто я оставим в сферата на музиката или на някакви други формати, може би ще да бъде успешна, ето като един черен хумор ще окажа на Евровизия. Не, те искат да направят една политическа безвкусица. Политическата безвкусица, която ако е естетическа, я наричаме кич, но в политиката я наричаме провал. Те са тръгнали към този провал. Защото те не знаят откъде тръгват, не знаят къде отиват. Не го знаят политически, личностно, навярно, много добре го знаят, но политически те не знаят. За разлика от изминалите до 21 година, 12 години, в които ГЕРБ водеше страната по пътя на еволюцията, по пътя на спокойствието, по пътя на стабилността. Тази стабилност, която ние желаем да възстановим, тази позиция, която България достойно има и следва да заеме. Не просто
като лидер на Балканите, а като един достоен член в европейското семейство. И това се случва само с силно лидерство и с ясна политическа отговорност. Затова ние разчитаме на силното лидерство на господин Борисов и вярвам, че още един път вие ще дадете вашия силен глас за това нашият лидер да ни води. Благодаря ви. Позволете ми с огромно удоволствие да дам думата на нашия председател господин Борисов. То да беше един път, да беше два пъти, да беше три пъти човек да си справи да говори нещо. Дори слушам ги колегите и знам ли, смешно ли е, тъжно ли е. Та е сигурно 7, 8, 9 зала. Препълнена и навсякъде основният противник от нас ни е ПП. В случая късмета беше, че има европейски избори. Така или иначе държавата щеше да харчи пари за избори. И те предсрочните са добре дошли. Да се премериме. Ние въобще не виждаме заплахите в другите партии. Във всичко. Проруско, крайно дясно. Въобще не я виждаме тази заплаха. Тя пълзи из Европа. Интересно е. Желязков говори за компромати. А какви компромати могат да говорят те за тайна, за открита, за каквато и да било политика? Просто ни карат да си отваряме устата и да говориме неща, които в края на краища всяка коалиция или не коалиция има кухня, в която предварително се работи. Сега разбирам как финансират през YouTube каналите колажи срещу Пеевски, срещу мене. И аз като почна да разказвам как Пеевски и Киро Петков тренираха, ги заварвам. Сега ходят и в зала да си тренират заедно. Само да смеят да пуснат такива колажи. Излизам и почвам да разказвам. С мандаринки, без мандаринки, всичките работи. Ние не си позволяваме, защото в края на краищата след 8-9 тази държава ще продължи да съществува. Тези хора не бива да бъдат българите разделяни по този ужасен начин. Не бива да бъдат игнорирани мюсюлманите. Не бива да биват цели региони игнорирани. Това, което Деница Сачева сега казва, аз честно да ти кажа, честно, не вярвам, че е истина. Не, сериозно ти казвам. Ако си бил премиер, ако си бил министър, знаеш как работи системата на НОИ, социалното министерство. Това не може да е истина, което ми говориш. И това да се говори от премиер и финансов министър, който ние сме назначили. Те хора от ПП-тата забравят ли, че Денков е назначен от нас? Заедно с ПП и ДБ. И гласуваха и ДПС за тях. Асен Василев без мен какъв министър щеше да стане? Христо Иванов и Атанасов не го искаха за финансов министър. Но ние, когато бяхме в другата ситуация, когато правехме сглобката тайно с Киро и Асен, тогава това беше договорено. Ако нямаше европейски избори, искам да ги питам, и беше станала ротацията и сега премиера е на ГЕРБ, сиреч ГЕРБ реално с нашия мандат се беше върнал в управление преди един месец, щеха ли да викат това е правителството на ГЕРБ, както викат в момента за Главчев, който е на този пост заедно с този кабинет, само благодарение на Конституцията, която направихме аз, Киро, Христо,
Делян Пеевски и Атанас. А да бъдем честни с вас. Да бъдем честни с българите. Що за глупост е сега? Ние в парламента гласувахме 100 и кусур милиона за детска болница. Каква частна болница му е в главата? 3 години, защо не я направиха? Я да отидат в Пловдив, да видят Бургас как се правят детски болници. Нашата я спряха преди 3 години, не им хареса, че е в центъра, пратиха я тук до Перник, си реч, софийските деца, пази Боже, докато стигнат до Княжево. От Банкя до Княжево е час и половина-два по това време. Но днеска казва, парите от пенсии, аз сега чета, дадоха ми го. Не мога да повярвам. Не може премиер, финансов министър да не знаят, че бюджета за пенсии стои в Националния осигурителен институт и няма нищо общо с държавния бюджет. А от държавния бюджет се дотират пенсиите, които сега ги увеличихме аз и Асен Василев, си реч ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС, с заемите, които взехме. Ние не сме ги изработили тези пари. Ние ги взехме. И както аз си нося отговорност за тези 10 месеца, да бъдат любезни и те, да не говорят глупости. Уважаеми медии, ние направихме заедно пенсиите. Ние смятахме парите за общините. Ние смятахме парите за МВР, за армията, за страйкарите, за F-16, за реакторите. Заедно с тях. Те сега изведнъж се родиха. И знаете ли каква им е тактиката? Аз сега усещам вече, защото тя най-случайно мисля, че или Лена, или Кирил беха казали, че когато сме събирали, а ние събирахме всеки ден с Пеевски, всеки ден, с Христо, Атанас, Денков, Богдан, Андрей Цеков, Гвоздейков, всички. Единия ден с едните, другия с другите, Стагарев, знамето, което го няма вече, и знамето го няма. Всичко това ние го говорихме. Та тактика, която ми прилагат, и те казваха, Борисов само си мълчеше, а Пеевски говореше. Борисов е от тук Пернишкия край, в Банкя. И знае, че като няма какво да кажеш, по-добре си мълчи. Слушай! Като слушаш, ще разбереш много работи. Това говореха те. И сега изведнъж искат партиите, които бяхме отговорни, защото и тук много ясно трябва да се каже. В енергетиката, в социалната сфера, в помощите за Маришкия басейн, въоръжението, страйкари, F-16 и куп други неща. Помощта за Украйна на първо място. Винаги сме правили с ДПС. Винаги. И то е било добре за България. Те сега тактиката ми им е да кажат, поне ГЕРБ, те виждат залите са. Били са тук 70 души при Денков. Ще го удара да респектирам залата. Това според академик Денков е респектиране. Така, ние цял живот се мъчиме да излезем от този пернишки винкел. Те искат да ни респектират на стари години. Но те искат, знаят по реалното състояние на държавата, знаят, че заемите са заеми, знаят, че по швейцарското правило пенсиите се дигат и някой трябва да скалъпи септември, август-септември новия бюджет. Прекрасно е това да са ГЕРБ и ДПС. И целият пасив да падне върху нас, те да стоят отстрани и както днеска лъжа, ама 100% лъжа, ако е вярно това, което Деница Сачева ми казва, аз не вярвам. Но ако те са правили това нещо, това са хора, които казват абсолютни неистини и още утре те ще бъдат опровергани. Още утре, защото има надзорен съвет на НОИ, който взима тези решения.
Но дори за един ден да им се фане лъжа, те са готови да използват. И целият пасив да дойде в нас. Защото, безспорно, тока ще поскъпва, защото фондовете са изхарчени. Представете ли си, едно време, когато се съревновавахме с БСП, системна партия, ние се съревновавахме при кой повече евросредства са усвоени в името на българите. 97, 98%. Подигравахме се, че при тях бяха примерно 30-40%. Подигравахме се, че им спираха фондовете. А сега знаете ли, че от плана за възстановяване на практика нищо. Европейските държави си взеха парите. Нашите стоят там. Не само стоят. Ние от бюджета, ето там от бюджета авансно сме дали за пенсии. И говоря в множествено число, защото Асен Василев това го е вършил с моята лична подкрепа, въпреки партията. Защото съм читал, че е по-добре за държавата, поне отвънка изглеждахме по-добре с тях. Вътре знаех какво се случва. Техните лидери нямат ли доблест да излезат и да кажат: да, ние с ГЕРБ и с ДПС управлявахме. Нямат ли? А сега цялата им кампания върви само върху това. И какво ще стане след 9 юни? ГЕРБ ще има добър резултат, може и много добър, защото усещам как хората са уплашени. В Украйна войната става все по-гадна, все по-кръвопролитна, Русия все по-здрава и неотстъпчива, санкциите ни влияят, Европа трябва да помага и ние на Украйна, а в Газа всички гледаме по новините всяка вечер. И в тези условия да оставим България без правителство, защото сега всички бягат от това правителство. Ама това правителство го създаде Христо Иванов с Конституцията, която аз пък там подкрепих. Христо Иванов, Кирил Петков, Делян Пеевски. Те излязоха и представиха Конституцията, а аз даже не излязох. Само после казах: подкрепям това, което казва Христо Иванов. Имате медиите, архиви, извадете и ги покажете. Хайде всички да си понесеме отговорността за лошите работи, които са се случили, за добрите, които сме направили, да се опитаме политическия тон да бъде на базата дебат за какво по-добро може да се направи. Вие някъде чувате ли да се говори пак за 8 магистрали, 4 моста, 3 тунела, самолетни линии до Скопие, до Луната, до Русе? Имаше един Чичко Екон, замина. Първите плащания беха за летището в Русе. Еконта да може да си ходи с самолет. Ама и той се отврати човека от тех и се махна. От България даже се... Значи той имаш си пари, избега. Ние като нямаме, ще пълниме залите и ще обясняваме на хората. За съжаление. Това е, мили мои. Трябва ни добрия резултат. Трябва ни добрия резултат, защото ми омръзна всеки политик в България да говори от името на хората. Има 30 депутата, вика, хората са казали, че първо трябва да сменим главния прокурор. Само че хората тук и по залите не ме питат за това, питат и казват: добре, че направихте тавана на хляба да падне на ценката в веригите. Това го направихме добре. В Стара Загора миньорите се радват, енергетиците се радват, армията се радва за 30% увеличение, полицията се радва, областните управи се радват. Направихме доста добри неща. И тук сега, вместо кампанията да върви, аз, Кирил и Делян
да викаме аз повече дадох или повече участвах, ние си търсиме кусур и си правиме, как го казваш ти, карикатури, мемета, само да посмеят. Ще ги разсипеме. Обещаваме. И то само с карикатури, които лично съм видял. Ама по действителен случай. Отдолу ще пишеме по действителен случай, като във филмите и сериали. Само да посмеят да го правят. Мили мои, както виждате, че може би за това, че 20 на години ни подкрепяте, първо нямам неизпълнено обещание и второ никога не съм ви лъгал. Ако ние участваме в управление, този път няма да позволиме да се случват такива безобразия. Това мога да поема ангажимент, защото партията не може да го понесе повече. Не можем повече. За радост всички наши западни, евроатлантически, атлантически партньори разбират, че ГЕРБ досега направи всички компромиси, за да има стабилно правителство. Сега е ред на ППДБ. И вместо Петков да говори за това, че това правителство е на ГЕРБ, да си припомни, че ако беше станала ротацията, то пак щеше да е на ГЕРБ. Така че нищо не трябва да го учудва. А по-точно да го радва, че неговите партньори от ГЕРБ-СДС управляват. Както ние ги гледахме 10 месеца, им се радвахме, че ни управляват. С техни миристи, с техни хора, навсякъде. Звучи на пернишки му викат Хари Дида малко. Но дали от COVID-кризата, дали от спазъма в Европа, в света, ако щете, такава предизборна кампания не знам. Не знам действително как се води. Ние имаме програма, страхотна програма сега. Страхотен екип я направи. Ще ви я представим. И днес, като я утвърждавах за последно на съвещанието, викам, добре бе хора, а кой друг има програма? Ние като малумни ще почнем да си я представяме, ама другите не се интересуват. Те питат, ще правиш ли коалиция с ДПС или няма да правиш? Това е единственият въпрос за медиите. Други няма. Как ще управляваме тази държава? С кого? Оттатъка са Възраждане и БСП. Дано и колегите от ППДБ и ДПС се вразумят. Има още 20 на дена, защото след това тази държава чака стабилност и сигурност. А що се касае за европейските избори, абсолютно същата ситуация е каквато в България. Много раздробени, крайно десни партии, нашата ЕНП, социал-демократи, либерали, за съжаление, в Германия, в Франция, всички слизат надолу. Белгия и Холандия са вече без правителства маса време. В Австрия партията на свободата води вече с 3-4%, защото до сега бех с бившия канцлер на Австрия Шусел. Много тревожно. И затова е много важен всеки един депутат, когато се конструират 4-те важни поста в Европа, шеф на комисия, шеф на парламент, шеф на съвет, външен министър, парламентарните групи в парламента, която има мнозинство, ще може да наложи своя кандидат. Точно като в българския парламент. Всеки депутат ни е важен. Гледайте да не се обърквате с преференции, с такива работи. Който може да го прави, който не може, 22. Това е, за да няма после да ни изгарят недействителни бюлетини. Използвам, се да прати на госпожа Урсула фон дер Лайен линк от тая зала, защото
имам удоволствие да й поздравя от нея лично, сегашният председател на Европейската комисия, наш водещ кандидат, или както се казва в Европа, шпицен, водещ кандидат, истински наслада за нея, като гледа пълните зали в България и какво прави ГЕРБ. Истинска наслада, знаете, Деница Желева, нашия началник кабинет е в нейния щаб, така че имаме възможност така да и го показваме всеки ден колко избиратели има ГЕРБ и как работят структурите на ГЕРБ. Желая ви хубава вечер, да сте живи и здрави. В този регион сме направили, може би, най-много манастири и църкви. Господ да е с нас. Желая ви хубава вечер.